На 7 месечна възраст, всъщност на 6 месечна възраст, към края на 6 месец сме въвели вече малко плод, малки количества. Можем да въведем и много малко количество жълтък. Той трябва да бъде твърдо сварен жълтъка. В началото започвате с наистина малко количество, по-малко от четвъртинка жълтък към зеленчуковото пюре, което даваме на обед на детето. Следващият месец можем да включим вече малко количество месо. Като разбира се, дали ще включите месо на 7 месеца или малко по-късно, това зависи до голяма степен от вашето желание, но желателно е, тъй като месото съдържа лесно усвоимо желязо. А както вече стана ясно, то е необходимо на бебето, за да има един добър имунитет и за да има едно добро развитие. Бихте могли да започнете с меса, които имат нисък риск от предизвикват по-рядко алергии. Пуешко, пилешко, заешко, евентуално телешко или агнешко. Само имайте предвид, че деца, които са алергични към жълтъка на кравето мляко, много често имат алергии към телешкото месо. Свинското месо, изчакайте да стане детето поне на година и половина, за да го включите. Не давайте на малки бебета колбаси, те не са алтернатива на месото, в тях има страшно много алергени. Месото може да давате в малки количества през ден към зеленчуковото пюре, като в деня, в който има месо в пюрето, може да го приготвите без жълтък. Т.е. единия ден пюрето е обогатено с жълтък, единия ден то е обогатено с месо или с парче риба. Бихте могли, разбира се, на тази възраст да вкарате и рибата в менюто на детето, особено ако във вашето семейство има традиция да се консумира този толкова полезен продукт. Може да започнете с по-постни видове риба, като пастърва, като кек, а после вече да преминете на някои по-богати на витамин D риби, като скумрия, сафрит, разбира се, може някои други риби, които има на нашия пазар. Така че имайте го предвид. По отношение на 7-я месец е момента да се въведе и така наречената попара. Всички знаете какво е попарата, тя е много традиционна за нашия народ. Тоест въвеждаме и друг млечен продукт, различен от млякото, а именно сиренето. Използвайте за приготвянето на попарата на вашите деца в тази възраст пшеничен сухар. Също така добре изкиснато, добре озряло краве сирене. Би могло, разбира се, да бъде и козе, ако детето има някакъв проблем с краве дълтък и дълтъка на кравето мляко. И разбира се, малко количество краве масло. Отново казвам за децата, които нямат алергия към кравето мляко. Тоест, попарата ще приготвим с изкисната сиренце, с сухар и с малко масло. В 8-я месец е момента да добавим вече по-малко бульон. Или това е една бистра супа към обедното хранене. 9-ти месец разнообразяваме менюто. Бихме могли да включим малко повече плодове. Малко количество суров зеленчук и много бебета на тази възраст 9-10 месеца вече проявяват желание и сами да опитват разни храни, така че може би това е най-подходящия момент да им дадете възможност, ако искат да се хранят сами с пръсти. Т.е. бихте могли някои подходящи храни да ги имате предвид. Примерно сварени зеленчуци, по-меки зеленчуци, като морковчета, като тиквичка, като тиква, броколи, кърпиол на розички. Да ги поставите пред детето, така че то да има възможност само да хваща, да оцелва устичката. Тук бихте могли също и някои други храни за хранене с пръсти да използвате. Например, това би могло да бъде добре изкиснато сирене, нарязано на хапчици, на купчета. Би могло да бъде филийка, намазана с масло и също нарязана на хапчици. И много други храни бихте могли да използвате, но задължително условие е детето да бъде непрекъснато пред вашия визуален контрол. Т.е. вие да го виждате какво прави, какво лапа, за да може да предотвратите евентуални инциденти. За яичния белтък исках само да ви споделя, не е добре да го въвеждате преди навършване на една годинка. Т.е. жълтък въвеждане. Оставаме се само с жълтъка до една годишна възраст. Моя личен съвет, това е съвсем така лично мое мнение, че
бобовите храни нямат място в храненето на децата до една годишна възраст. По-скоро правят проблеми, отколкото да имат полза от тях, така че бихте могли да изчакате с тяхното въвеждане, въпреки че в много детски кухни, много детски млечни кухни въвеждат боб и лешка във възрастта преди 12 месеца. Лично моето мнение е, че те се понасят доста трудно от незрялата храносмилателна система на бебето, така че ако имате възможност, изчакайте с тяхното въвеждане. Сега бих искала да отговоря на някои въпроси, зададени предварително от вас. Първият въпрос е от Майя. Тя пита, може ли захранването да повлияе лошо върху желанието на бебето да се кърми, то да се отбие? Майя, благодаря за въпроса. Аз вече обърнах внимание, че ако захранването започне в подходящия момент между 4 и 6 месечна възраст и се проведе правилно, то няма да доведе до преждевременно и нежелано отбиване на бебето. Това би могло да се случи, ако наистина захраните по-рано бебето, каквато беше практиката в нашата страна преди, да кажем, 10-ти години. За да се наслаждавате дълго на кърменето, което явно за вас е важно, помнете, че в началото новата храна, независимо дали става въпрос за каша или пюре, трябва да давате в много малко количество, без да имате за цел да го нахраните. Постепенно увеличавате количеството и за около 7 до 10 дни трябва да изместите, да заместите напълно едно кърмене. Това с намалянето на кърмата може да се случи при много ранното захранване. Намалянето на кърмата може да бъде и факт, ако захранването с нови храни стане така, че те да се дават много големи количества и за кратко време заместят 2 или повече кърмене. И другото важно нещо, за да не се стигне до отбиване на бебето, е да не давате храните, новите храни за захранване с биберон. Примерно пюре и каша, не давайте с биберон, а използвайте лъжичка. И разбира се, това, което всъщност бебето е щяло да поеме по време на храненето с каша или с пюре, просто изцедете тази кърма и я използвайте за приготвянето на новата храна. Следващия въпрос е от Теодора. Тя пита какви порции са подходящи за бебе на 5 месеца, зависимо от това дали става въпрос за каша, зеленчуци, т.е. може би зеленчуково пюре има предвид, или мляко. Теодора, на 5 месечна възраст основната храна на бебето се остава млякото. Добре е естествено храненото от дете да се кърми на поискване, т.е. да има от 6, 8 или може и повече пъти на ден кърмения. А при изкуствено хранене количеството на млякото е добре на тази възраст 5 месеца да бъде между 150 и 200-210 мл на прием, ако бебето се храни 5-6 пъти. Кашата и зеленчуковото пюре, след като внимателно и постепенно се въведат, на тази възраст могат да се дават в количество около 4 до 6 ступени лъжици. Зависимо от това колко са гъсти, каква консистенция сте направили. Или това са около 120 до 180 мл. Горе-долу едно бурканче пюряно. Като разбира се, ако вашето бебе няма желание, съпротивлява се, не иска да изяде това количество наведнъж, бихте могли да го разделите на 2 или 3 пъти по примерно малки порции, на 2 или 3 пъти да дадете в рамките на деня. Но е хубаво то да се поеме цялата порция от 120 до 180 мл. Един въпрос от Зоя. Зоя има детенце, което скоро ще навърши 12 месеца. Тя пита, кое кърмене от денонощието е най-подходящо да се замени последно с храна през последния, през 12-я месец. Зоя, съветвам ви последно да замените кърменето преди нощния сън. Него да го оставите максимално дълго. Задължително е това кърмене да го замените с храна, съдържаща млечен продукт. Това може да бъде мляко, може да бъде сирене, може да бъде извара. Млечните белтъци са лесно усвоими и наистина са важни за детето, тъй като осигуряват на неговия организъм всички необходими за растежа и развитието му, за интензивния растеж, особено през нощта, аминокиселини. Така че последното хранене, последното кърмене, което заменяме това наистина е кърменето преди заспиване вечер. И още един въпрос. Последния въпрос е от Петя. Интересно, само майки задават въпроси за захранване.
Винаги ли сухите храни са вредни, пишете? Когато няма възможност за приготвяне на супа или каша, с каква суха закуска може да се замени храненето на едно по-голямо детенце на годинка? Не е задължително да бъдат вредни сухите храни и закуски. Интензивният растеж и развитие в тази възраст около една годишна възраст изискват наистина храни, които са по-богати, имат по-висока енергийна плътност, по-богати са на лесно усвоими белтъци, на витамини, на минерали и на калории. За съжаление, большинството сухи закуски не отговарят на това изискване, да не говорим, че са обогатени с много сол, с много добавки, които не се понасят добре от детския организъм. Все пак от време на време можете спокойно да заменяте топлото ястие, било то супа или пък каша или пък друго ястие, като подберете нещо, което е подходящо за малки деца. Примерно това могат да бъдат детски бисквити, може да бъде сухар, поднесен с купчета и с киснато сирене, или ако искате, може да не е с сирене, може да е с мляко, може да е с млечен десерт, или пък може да бъде просто филийка с масло и отгоре отново малко сиренце или пък чаша мляко. Би могло да бъде, разбира се, поднесено и с парченца плод или съответно зеленчуци. Важно е, когато обаче избирате сухи закуски, да предпочитате такива, които са бедни на добавена захар, на добавена сол. Внимавайте в тях да няма и натриев глутамат, да няма и хидрогенирани мазнини. Това са така наречените маргарини. И разбира се, внимавайте с отцветителите. Тази всичката информация бихте могли да я получите, като така четете съдържанието на етикетите. Това беше от мен, мили майки. Надявам се да захраните безпроблемно своите деца. Желая ви много здраве, хубава вечер и до нови срещи!